أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الصلاة والسلام على محمد وعلى آل محمد. Следващата тема от поредицата Мухаммед и Исус, мир над тях, двама пратеника на една религия. Корана не е преписан от Библията и не е измислен. Според исторически източници, първият превод на Библията на арабски е направен от иврит от арабина Саадиях ибн Юсуф през 892-942 година. А пратеника Мухаммад салалаху алейхи ва салям е живял до 631 година. Тоест няма как да научи християнството от книги или да го препише. Освен това, пратеника Мухаммад салалаху алейхи ва салям изобщо няма как да е преписал от книгите от Библията, нито от апокрифи или от каквито и да е книги, защото той салалаху алейхи ва салям е бил умми, неграмотен. Не е владял четмо и писмо до края на живота си и това е всеизвестно. В сура Ал-Араф, стената, ая 157, това е отбелязано по следния начин. Онези, които следват пратеника, неграмотния пророк, когото откриват записан от тях в Тората и Евангелието. Другият възможен вариант е някой да го е научил на християнството. Пратеника Мухаммад салалаху алейхи ва салям понякога е пътувал с търговски кервани. Според някои източници той е имал едно пътуване по посока Шам, заедно с чичо си Ебу Талиб, където има среща с един християнски свещеник Бухайра. За тази среща в някои предания се разказва следното. Керванът спрял близо до град Бусра на възвещенията в Шам. Там ги посрещнал известен християнски монах Бухайра. Уходил той целия керван и най-накрая спрял пред Мухаммад салалаху алейхи ва салям, хванал ръката му и казал: това е пратеника на Господа на световете. Аллах го проводи като милост за световете. Попитали го: как разбра? Той им отвърнал: след като се зададохте от към Акаба, не остана ни камък, ни дърво да не падне в дълбок поклон. Те се покланят единствено на пророк. А аз го познах под печата на пророчеството, който е като ябълка и се намира под плешката му. За него съм чел в нашите писания. Бухайра го уважил с гостоприемството си и помолил Ебу Талиб, чичото на пратеника Мухаммад салалаху алейхи ва салям, да не продължават към Шам, а да върне Мухаммад салалаху алейхи ва салям, защото се страхувал, че ще ги нападнат юдеите и византийците, ако те разберат това, което разбрал монаха. Ебу Талиб върнал Мухаммад салалаху алейхи ва салям в Мека. Когато се срещнал със свещеника Бухайра, Мухаммад салалаху алейхи ва салям е бил на едва около 9-10 години, а за пророк се обявява на 40. Освен това, тази среща е била съвсем краткотрайна. Мухаммад салалаху алейхи ва салям не е желаял пророчеството и не е очаквал да стане пратеник. Когато ангелът Джибрил мир нему идва при него, Мухаммад салалаху алейхи ва салям се оплашва. Една от неговите съпруги Айша радиаллаху анха разказва: в началото пратеника на Аллах салалаху алейхи ва салям имал благочестиви видения, които го спохождали в съня му.
а след това те се осъществявали наяве. След това го обхванало силно желание да се осамотява и той отивал в пещерата Хира, там по няколко нощи подред извършвал богослужения и богопреклонения. След известно време се прибирал при Хатиджа, Радиалаху анха. Това продължило докато един ден го осенила истината, когато бил в пещерата Хира. Тогава се появил Светия Дух, ангелът Джибрил и му казал: чети. А пратеника Мухаммад салалаху алейхи ва салям му отвърнал: аз не мога да чета. Казва Мухаммад салалаху алейхи ва салям: ангелът ме взе и ме обгърна силно, докато се изморя, след това ме пусна и каза: чети. А аз му отвърнах: аз не мога да чета. За втори път ангелът ме взе и ме обгърна силно, докато се изморя, след това ме пусна и повтори: чети. А аз му отговорих: аз не мога да чета. За трети път ангелът ме взе и ме обгърна силно, след това ме пусна и каза: чети, о Мухаммед, в името на Твоя Господ, който сътвори човека от съсирек, чети, Твоят Господ е най-щедрия, онзи, който научи чрез калема, научи човека на онова, което не е знаел. Това са първите 5 знамения из послание от сура Аляка, 96 сура. Носейки тези знамения в душата си, Божия пратеник, салалаху алейхи ва салям, се завърнал и сърцето му треперело. Той влязал при Хатиджа бинт Хуалид и казал: загърнете ме, загърнете ме. И когато го загърнали, страхът го напуснал. Той разказал на Хатиджа за случилото се и казал: страхувам се да не ми се случи нещо. А тя му отвърнала: кълна се в Аллах, Аллах не ще те посрами никога, та ти милееш за близките си, ти си опора за слабите, ти даваш на бедните, ти си щедър към гостите си и помагаш в бедите. След това Хадиджа радиалаху анха го завела при Уарака ибн Нуфил ибн Асад ибн Абд ал-Уза, който бил нейн братовчет. Във времето на невежеството отпреди исляма, този мъж бил приял християнството. Умял да пише с писмото на древните евреи. Той бил старец в напреднала възраст, който бил ослепял. Хадиджа му казала: братовчеде, изслушай сина на твоя брат. А Уарака го запитал: какво видя сине на брат ми? Това пратеника на Аллах, салалаху алейхи ва салям, му разказал за онова, което видял, и Уарака му казал: този ангел, т.е. Джибрил, носителят на божественото откровение, е същият, който се е появил при Муса. Ех да бях млад и силен момък, когато след като обявиш пророчеството си и твоят народ те изгони. Пратеника на Аллах, салалаху алейхи ва салям, му казал: а те ще ме изгонят ли? Уарака му казал: да, няма такъв, който да е дошъл с нещо подобно на твоето и после да не е имал врагове. Ако доживея до тогава, ще ти помогна колкото мога. Скоро след това Уарака починал, а божественото откровение прекъснало. В това предание, отговарящо на условията на достоверност, се споменава, че Мухаммад салалаху алейхи ва салям се е срещнал с Уарака, който бил християнин, но той скоро починал, което изключва вероятността да е взел от него християнството. Когато Мухаммад салалаху алейхи ва салям започнал да призовава хората да приемат исляма, първоначално съвсем малко хора повярвали, че той е пратеник на Аллах и приемали исляма. Но щом последователите на Мухаммад салалаху алейхи ва салям постепенно се увеличавали, водачите на Мекке започнали да се плашат за своите богатства и влияние сред хората и се противопоставили на Мухаммад салалаху алейхи ва салям чрез различни начини и средства. Изтъквали, че той хулил религията и божествата на дете им, изтезавали жестоко, а понякога и убивали слабите и робите, които приемали исляма, за да се откажат от вярата си. Обиждали влиятелните хора, които встъпвали в религията,
След като не намират друг вариант да спрат Мухаммад салалаху алейхи васелем, големците на Мека вземат решение да го убият. В един от случаите те опитват да го убият, като пускат голям скален блок, който едва можел да бъде вдигнат, за да падне върху главата му. Друг път опитват да го убият, като отровили храната му. Понякога предлагали примамливи предложения на пратеника Мухаммад салалаху алейхи васелем. Веднъж пратеникът на езическите лидери Утба идва при него и му казва: ако искаш пари, ще съберем достатъчно пари за теб, така че да станеш най-богати от нас. А ако искаш да бъдеш водач, ние ще те приемем за лидер и никога няма да решаваме въпрос без твоето съгласие. Ако искаш кралство, ще те направим наш крал. Само едно нещо се иска от Мухаммад салалаху алейхи васелем: да се откаже да призовава хората към обожествяването на един единствен Бог. По друг повод и в отговор на молбата на чичо си да спре да призовава хората към исляма, отговорът на Мухаммад салалаху алейхи васелем е решителен и искрен. Кълна се в името на Аллах, чичо, дори да сложат слънцето в дясната ми ръка и луната в лявата ми ръка, за да се откаже от това дело, никога не бих се отказал, освен ако Аллах направи да възтържествува това дело или да загина, защитавайки го. Ако Мухаммад салалаху алейхи васелем беше човек, който преписва други учения, то най-вероятно той би го направил с цел облагодетелстване. А в действителност, заради призива си, той салалаху алейхи васелем е имал реална опасност за живота си много пъти. От друга страна, това, че в много ситуации живота му е бил застрашен, не е станало повод да се откаже от делото си, нито да се тревожи даже. Това може да го направи само човек, който е осъзнал мисията си на пратеник и че наистина Бог поддържа връзка с него и не се съмнява в могъществото на Божията подкрепа. Подкрепа, която е била реалност и доказателство за правото на делото на Мухаммад салалаху алейхи васелем. Това, към което призовавал пратеника Мухаммад салалаху алейхи васелем, има подобие с християнството, по същия начин, както християнството има подобие с юдаизма. Да се каже, че Мухаммад салалаху алейхи васелем е преписал от християнството, е същото като това да се каже, че християните са преписали от юдаизма. Но самият Коран е най-голямото доказателство, че не е приписан или е измислен и че изобщо не е възможно да бъде човешко дело. Аллах субханаху ва та'аля казва в Корана: нима не размишляват над Корана и ако бе от друг, а не от Аллах, щяха да открият в него много противоречия. Сура 4, аят 82. Казва още Аллах субханаху ва та'аля в сура Ал-Нахл, челите аят 102-103. Кажи, о Мухаммед, Светият Дух Джибрил го ниспослава от твоя Господ с истината, за да укрепи вярващите и за напътствие и радост на вест за мюсюлманите. И знаем ние, че казват: някакъв човек го обучава. Езикът на онзи, към когото клонят, е чуждеземен, а този Коран е на ясен арабски език. Съдружаващите оспорвали пратеника Мухаммад салалаху алейхи васелем и твърдели, че някакъв византиец християнин научил Мухаммад салалаху алейхи васелем на Корана. Но щом и тогавашните араби, известни със своето красноречие, били неспособни да създадат дори едно знамение подобно на знаменията на Корана, как би могъл чужденец да стори това на арабски език? Какво си имах предвид за това, че Корана е най-голямото доказателство за това, че той не е измислен, не е приписан,
че изобщо не е възможно да бъде човешко дело. Във времето, когато Аллах ни спослава Корана на арабски език, на арабите и на всички хора, арабите били известни с своето красноречие. Те се състезавали в красноречие, като заставали и рецитирали стихотворения и поеми, и като се надпреварвали кой от кой ще бъде по-красноречив. Когато обаче идва Корана, когато Аллах изпраща Корана на Мухаммад салалаху алейхи ва салям, когато те го чуват, те оставали изумени и разбирали, че това не може да бъде човешко дело. Дори тези, които не вярвали, езичниците, отивали тайно да слушат Корана, като се обещавали повече да не отиват, но пак повтаряли, защото усещали, че това не е дело на човек. Аллах субханаху ва та'аля казва в Корана: ако се съмнявате в това, което сме ни спослали, Корана, на нашия раб, донесете една сура, подобна на неговите, и призовете вашите свидетели, освен Аллах, ако говорите истината. Казва още Аллах в сура Юнус, аят 38. Или казват за Мухаммед: той го е измислил. Кажи: донесете една сура, подобна на неговите, и призовете когото можете, освен Аллах, ако говорите истината. След като Мухаммад салалаху алейхи ва салям е способен да го измисли и да го препише, то Аллах призовава хората да донесат поне една сура от Корана, но те са неспособни на това. Щом като Мухаммад салалаху алейхи ва салям го обвиняват, че може да го измисли, да го препише, Аллах ги призовава: донесете една сура подобна. Както той може, така и вие тогава можете. Но Аллах субханаху ва та'аля призовава хората към нещо още по-силно, като казва: кажи: и да се съберат хората и джиновете, за да създадат подобен на този Коран, те не ще създадат такъв удобен, дори един на друг да си помагат. Кажи: и да се съберат хората и джиновете, за да създадат подобен на този Коран, те не ще създадат такъв подобен, дори един на друг да си помагат. Тоест Аллах призвава цялото човечество и всички джинове да се обединят, за да се опитат да създадат подобен на този Коран, те не ще успеят. И хората в тази епоха, когато чували Корана, те разбирали, че това не може изобщо да е човешко дело. В своето красноречие, в свой изказ, както това се е случило с Ал-Валид ибн Ал-Мугира, който чул пророка да чете сура, после отишъл при съдружаващите и казал: кълна се, чух от Мухаммед, Аллах да го благослови и с мир да го дари, слово, което не прилича нито на словата на хората, нито на тези на джиновете. Много умайни, много красиви слова. Той е като дърво, обсипано с много плодове, а стволът му напояван обилно с вода. Несъмнено, той ще възтържествува над всичко, никога не ще бъде победен. Съдружаващите Курайши се оплашили, че и други ще последват неговия пример и ще се отметнат от вярата си. Това брат му, Абу Джахил, го разубедил, но Ал-Валид отказал да използва обидните прозвища луд, магиосник, поет и лъжец, с които се обръщали към Мухаммад салалаху алейхи ва салям,
Въпреки това, след дълги увещания, той казал: Мохамед е само авиосник. Тоест езичниците, невярващите, осъзнавали, че Корана не е човешко дело, но само високомерието и надменността им пречили те да приемат истината и да станат мюсюлмани. Корана така въздействал и на един от сахабите, Умар радиаллаху анху, който след като го чува, приема исляма. Когато постепенно със всеки изминал ден призива на пратеника Мухаммад салалаху алейхи ва салям бил последван от хората и се увеличавали броя на мюсюлманите, корейшите или езичниците се оплашали, че ще настъпи едно разделение в обществото и тяхните близки да не вземат така, че да приемат исляма. И те искали да спрат пратеника Мухаммад салалаху алейхи ва салям с най-различни средства. Един от тези хора бил Умар, който решил да убие пратеника Мухаммад салалаху алейхи ва салям, и когато в своя гняв тръгнал за това нещо, по пътя му го среща един човек, който го опитал: О, сине на Хатаб, къде си тръгнал? Тръгнал съм да убия Мухамед. Този човек му казал: къде си тръгнал? Виж твоето семейство първо. Той му казал: какво за моето семейство? Той казал: сестра ти, Фатима и зет ти също станаха мюсюлмани. Той още повече се ядосал Умар и тръгнал към дома на сестра си. Когато приближил вратата, обаче чул, че вътре се чете Коран и влезнал, разтропал се с ядосано на вратата. Този, който четял Корана, Хабаб, се скрил. Когато Фатима, сестра му, отворила вратата, Умар казал: какво четяхте? Те от страх от Умар, защото той бил висок, як мъж, да не им навреди, прикрили, но той казал: аз ви чух. Изведете това, което четахте. Но зет му, мъжа на Фатима, казал: о, Умар, ти не си върху истината. Не осъзнаваш ли, че ти не си върху истината? Но той се ядосал и повалил зет си на земята. Тогава сестра му Фатима тръгнал да защитава мъжа си, но в яда си Умар е ударил по лицето и така от лицето на Фатима, на сестрата на Умар, започнал да тече кръв. Тогава Умар се разчувствал, нали, от това нещо, казал: дайте ми да прочета, нали, това, което четахте. Но сестра му казала: ти си нечист, изкъпи се, тогава може да прочетеш. Тогава Умар отишъл, се изкъпал и те му дали да прочете това, което били чели от сура Таха. И Умар започнал да чете: в името на Аллах, всемилостивия, милосърдния. Спрял се и казал хубави, пречисти имена. След това зачел сура Таха и когато накрая завършил четенето си с думите на Всевишния: аз съм Аллах, няма друг Бог освен мен, затова на мен служи и извършвай молитвата, за да ме споменаваш. Тогава той казал: какви прекрасни и възвишени слова, заведете ме при Мухаммед салалаху алейхи ва салям. И така го завеждат при пратеника салалаху алейхи ва салям и той приема исляма.
Друго нещо, че Корана сам доказва, че той не може да е измислен, нито преписан, че той изобщо не е човешко дело, а е ниспослание от Господа на световете, Аллах Субхану ва Теаля. Тъй като Корана е изпратен на всички хора, на всеки един от нас. В него Аллах дава убедителни доказателства, че Коран е от самия него, от Аллах, за да може ние хората да увярваме. В аетите от Корана едно от знанията, които се дава за Вселената е, че небето е подредено на 7 пласта. Казва Аллах Субхану ва Теаля в сура Бакара: Той е, който сътвори за вас всичко на земята, после се насочи към сътворяването на небето и създаде 7 небеса. Той всяко нещо знае. Ая 29. В сура Фусилят също така се казва: после се насочи към сътворяването на небето, а то бе дим, и ги направи 7 небеса в 2 дни, и отреди той на всяко небе неговото дело. Ает 11 и 12. Използваните на много места в Корана дума небе служи за обозначаване както на цялата Вселена, така на небето над земята. Когато помислим върху второто значение на думата, то ще стигнем до заключението, че небето над земята, т.е. атмосферата, се състои от 7 пласта. Всъщност, днес е известно, че Земята се състои от поделени един върху друг различни пластове. В дефинициите с химично съдържание или взимащи атмосферната температура като мерка се определя, че земната атмосфера има 7 пласта. Според така наречения атмосферен модел, който днес все още се използва при 48-часовите прогнози за времето, атмосферата е съставена от 7 пласта. Според съвременните геоложки определени 7-те пласта на атмосферата са определени както следва. Първо, тропосфера. Второ, стратосфера. Трето, мезосфера. Четвърто, термосфера. Пето, екзосфера. Шесто, ионосфера. И 7, магнитосфера. Другата чудотворна страна на този въпрос е използването в сура Фусилят израз "отреди той на всяко небе неговото дело". Тоест в аета ни се съобщава, че Аллах е възложил на всеки един пласт различно задължение. Така както видяхме и в предходните глави, всеки от гореизброените пластове има жизнено важно значение за хората и всички останали живи организми на Земята, от образуването на дъжда до предпазването от вредните лъчи, от отразяването на радиовълните до обезвреждането на метеорите. Всеки един пласт притежава характерна за него функция. Няколко аета ни дават информация за това как изглеждат 7-те пласта на атмосферата. В сура Нух се казва: нима не виждате как Аллах сътвори 7 небеса на слоеве. Ает 15. В сура Мулк в ает 3 се казва: който сътвори 7 небеса на слоеве, не ще видиш несъразмерност в творението на Всемилостивия. Преведената на български език като несъразмерност арабска дума тибакан означава и слой, подходящ капак или покривало на нещо. Описаното в аета небе на слоеве без съмнение показва по най-подходящ начин атмосферата. Фактът, че тази информация, която е невъзможно по никакъв начин да бъде получена без технологията на 20 век, е съобщена толкова ясно в ниспосланията преди 1400 години,
в Корана, разбира се, е едно много голямо чудо и доказателство, че Корана може да бъде само от Аллах. Друго нещо от доказателствата. Това са земните пластове. Някои от данните, които са ни дадени в Корана за земната повърхност, са относно нейната прилика с небето, което се състои от 7 слоя. Казва Аллах в сурата Аляк, аят 12. Аллах е, който сътвори 7 небеса и от земята също толкова. Повелята се спусна сред тях, за да узнаете, че Аллах за всяко нещо има сила и че Аллах обгражда съзнание всяко нещо. Тази подчертана в горният информация има място и в научните източници, като се разяснява, че земната повърхност се състои от 7 пласта. Учените подреждат земните слоеве така. Първи слой – литосфера, вода. Втори слой – литосфера, суша. Трети слой – астеносфера. Четвърти слой – горна мантия. Пети слой – долна мантия. Шести слой – външно ядро. И седми слой – вътрешно ядро. Друго нещо в Корана, нещата са много. В описанието, иншаллах, ще оставя линка за книгата Чудесата на Корана, където може да видите много още други неща, които доказват истинността на Корана, че той не може да бъде преписан, не може да бъде измислен, че той е само единствено от Аллах Субханаху ва Тааля. Аллах в сура Кияме, аят 4 казва: наистина ние можем да възстановим и върховете на пръстите му. Тук наблягането в ета на върховете на пръстите има много дълбоко значение. Това е така, защото пръстови отпечатък е индивидуален за всеки човек. И това нещо хората са го установили едва в наше време, че пръстови отпечатък е строго индивидуален за всеки човек, а това нещо е разкрито в Корана преди 1400 години. Друго нещо интересно, че във времето на изпославането на Корана Аллах дава информация за бъдещето. В сура Рум е съобщено, че Византийската империя ще претърпи поражение. Много скоро след това тя отново ще победи. Като в сура Рум, аят 1.4 се казва: Елиф лам мим. Румеите бяха победени на най-ниската земя, но след поражението им те ще победят след няколко години. На Аллах е повелята и преди и след това, в този ден вярващите ще ликуват. Тези ети са неспослани около 620 година, почти 7 години след жестокото поражение на византийците християни от идолопоклонниците персийци. В етите също така е разкрито, че Византия, въпреки че е била разгромена и имало голяма вероятност тя да се разпадне като империя,